Ето го отново прекрасна пляж на Тенерифе с черен вулканичен пясък. И това тук е изтеглената вода. Водата беше до тук, където е мокра. И ето кой повече от 15 метра се изтегли навътре. Океанчето. Оу, виж как се дигна тази вълничка, бе. Тенериф е 12-ти. Вау. 12 декември 2000 и...